Здравейте, приятели! Имах продукти и реших за десерт да приготвя лесно реване с прясно мляко, което е идеалният десерт за топлите дни, като престои в хладилника и може да се сервира с сладолед. Блата, като се охлади, ще го нарежа на хубави парченца. И тук съм си приготвила продуктите за сироп, чаша и половина захар и 2 чаши вода с една ваниля. После охладеното реване ще го залея с горещия сироп. Блата ми за реването вече е охладен и нарязан. Нарязването има за цел да може сиропа да напие навсякъде и реването да се получи сочно. Като тук сега съм включила да ми завари сиропа 5-6 минути и ще прибавя малко лимонов сок или чайна лъжичка лимон-тузо. В описание към видеото ще ви прибавя подробна рецепта. Сега с помощта на черпаче ще се постарая възможно най-равномерно да разпределя сиропа. Количеството на сиропа е абсолютно достатъчно, за да се покрие целият десерт. Блата се получи много пухкав и ароматен. И сега ще покрия с найлон, за да може хубаво да се задуши и да си поеме сиропа. След като се охлади, ще го прибера в хладилника и после ще ви покажа крайния резултат. Дойде моментът да опитаме нашето невероятно сочно и ароматно реване, което полях с топинг горски плодове. Ако имате, може да си добавите и топка сладолед, сметана, каквото обичате. Сега на нас пожелавам добър апетит, а на вас приятен ден. Ако моите рецепти ви харесват, може да се абонирате за канала ми и като натиснете камбанката ще получавате известия за новите ми видеа.